Приятели, здравата икономика е в основата на всяка демократична държава. В края на октомври 2012 година започнах разпространяването на едни нови макроикономически идеи, които считам за единствените нужни на българската икономика, за да стъпи здраво на крака и да заработи на пълни обороти за благосъстоянието на всички български граждани. Тогава стартирах Българския икономико-политически блок, посветен на модерната монетарна теория – ММТ. По-късно читателите предпочетоха да я нарекат теория на свободните национални валути. От тогава до днес в блога се натрупаха доста публикации, над 400, посветени на България и теория на свободните национални валути. А през лятото на 2013 година открих и отличните възможности на Фейсбук за разпространяването на тези идеи. Така се появи и групата Свободна икономика равно на независима България, а също и Фейсбук страницата на теорията на свободните национални валути, които предизвикаха известен интерес и подкрепа. Този интерес помогна за организирането и провеждането на първата ММТ икономическа кръгла маса в София, която проведохме на 9 ноември 2013 година с съдействието на Съюза на икономистите в България, а така също и за участието ми на живо в предаването на Григор Лилов в СКАТ, посветено на същата тема. Считам, че всичко до тук бе полезно за образоването на българските граждани относно тези прости идеи, но всеки, който вече се е запознал с тях, разбира, че те могат да се приложат единствено от българското правителство. В тази връзка направих всичко възможно, за да се свържа и запозная всички водещи политически партии с теорията на свободните национални валути и с това какво тя предлага за общата кауза. Изненадата ми не бе голяма, когато никоя от тях не обърна някакво внимание. Всички знаем, че общата кауза не е техния приоритет. Българският избирател трябва да има възможност да подкрепи легално тези идеи, ако прецени така. Затова след дискусия във Фейсбук, ние, българските ММТ последователи, решихме да създадем движение, което, ако бъде подкрепено от достатъчно български граждани, ще се превърне и в партия, която да се пребори за политическата власт в България и да успее да излъчи правителство. Това правителство обаче трябва да има широка обществена подкрепа, тъй като промените, нужни за спасението на българската икономика и държавност, са радикални. В близките седмици ще регистрираме в съда движението за пълна заетост и ценова стабилност. Айнщайн е казал: тези, които имат привилегията да знаят, имат и задължението да действат. Правим всичко, което можем, пък да става каквото ще. Благодаря.